уважаеми читалищни дейци, скъпи жители на село Калейца. Радваме се, че за пореден път се умявате да направите един по-различен празник. Празник на гъбите и габарите. Жителите и гостите на общината проявяват все повече интерес към събитийния туризъм, което е още един момент Калейца да привлече вниманието на хората, които не са я посещавали. От името на ръководството на община Троян и от мое име пожелавам на всички вас здраве, щастие, благополучие и лични успехи. Честит празник!